Мога ли да знам какво се случва? Разговора не искам да бъде дълъг, той ще приключи със съобщение и затова се надявам да бъдете този път откровенни. Аз онемявам и съм в тотален шок. Вчера залепиха на дамата, която вие харесвате, арената буква. И наричаха по какъв ли не начин. Как изобщо е възможно да стоите на една маса с момичето, което харесвате и да търпите това, което тя изтърпя? Реших, че това беше трудност, която ние трябваше да преминем, защото в реалния живот ще има много по-големи трудности. Беше опит да уязвиш. И трябва да го признаеш и на самия себе си. Те я нарекоха уличници. Пред теб и пред теб. Чувствам се доста изненадан и объркан. Те определено не го очаквах. Събитията се развъртяха по такъв начин, по който никога не съм очаквала. А те защо са там тримата? Мисля, че си тръгват. Днес беше взето важно решение. Всички ще са в тотален шок. Просто все едно някой ме простреля. Така се почувствах.